Ето ли пак. Да гледате по-хубаво. Майко. Не се удра там, бе. Какво има там? Някой влезна. Взимат кофи. Гледайте, хора, гледайте. Показаха Господ. Имат едни парчета горещи и ги фърват. Видя ли как гръмна? Полицайите са много зле, браво, момчето. Полицайите привика човек, седя 15 минути. Линейката го подмина, не направиха нищо и продължиха нагоре. Смали работа на полицията, бе! Ето виждате какво казват и колко са събрали тук в момента. Стоях мирно и говорих с командира на полицаите. Хора, какво си се изхъби? Слушайте ми това за реалното. Телефона малко се изхъби. Че трябва да снимам, да се нарили моите фенове искат. Моят телефон не е така. Опа, хора, зазалявам. Знам, че така го мъдам, просто трябва да си зареда на моят телефона. Как да вкарам да ям? Пак се много. Да, наистина, преди малко имаше и случай с човек, който поне хората около него казаха, че му е приушало и е припаднал на улицата. Той към този момент е встрани от булеварда, обграден от друг. Хора, видеото пак се спре.